Еба майката и кулата. Махай се, човек. Гъла е майка ви. Майка ти! Майка. Умреш! Сега ще ида. Лампата е кучина. Май! Виж го къв агент, аз ще бъда мечка, Гледай се, Езера умира. Що та гей? Шотка. Да. Грешна посока, кучко! Фащай гила, фащай гила. Гледай гила! Ела да ти покажа на теб, че радогъстаха. Не! Оли! Аз качвам за да го вземем, то ми седи и ма гледа. Да еба и мечката. Ко да играва,